звезда, на нашето гре звезда. Си любовта до роди се, предател не вие, срамо това. В синьото стадо роди се предател не вие, срамо това. Такава е вашата природа, такава е вашата съдба. Българио, майчице свят, защо ли търпиме това? Арио, майчице свят, защо ли търпиме това? За нашата родина, прозорце за нашата страна,